Представяме на вашето внимание тристаен апартамент с 90 квадратни метра чиста застроена площ в центъра на София. Жилището се намира на 3 минути разстояние от метростанция Лъвов мост и на 2 минути от спирки на градския транспорт, а оттам има множество линии към всяка точка на града. Апартаментът разполага с всекидневна, с кухненски бокс, с 2 спални и с 2 бани с тоалет. Имотът е с изцяло южно изложение, което го прави много светъл през целия ден, а високите тавани допринасят допълнително за усещането на простор. Апартаментът е готов както за директно нанасяне, така и за отдаване под наем, краткосрочно и дългосрочно. А най-големият плюс е осигуреното паркомясто, което в днешно време е нещо задължително. За въпроси и организиране на огледи, Михаил Теофаров, телефон 0899 51 6393.